Здравейте на всички! Напоследък гледам се говори за цени и ценообразуване, но не видях видеа, в които ценообразуването да е свързано с странични фактори. Някак си е извадено от контекста и се говори само за цена. Например, чувам един маникюр трябва да струва еди колко си лева. Но то много зависи. Значи още преди да отворите салона за красота, вие имате план, в който сте преценили за кой отваряте салона си за красота, за кои клиенти. Дали ще е за мотористи, дали ще е за деца, дали ще е за хора с високи доходи, дали ще е за хора с по-ниски доходи, дали ще е за възрастни, дали ще е за млади, дали ще... Още преди да отворите салона си за красота, вие би трябвало да сте преценили целевата си група. И вече други фактори са локацията, други фактори за ценообразуването са материала, с който работите. Друг фактор за ценообразуването е колко години стаж имате, и то не е стаж да работите на лоша основа, а по-скоро такова развитие, което да бъде градивно. Има много фактори за образуване на цената. Така че няма как един салон, например, в топ центъра на селището, в което живеете, който работи с високи материали, в който работят хора с над 15 години стаж в сферата и така нататък, да взима същата цена като един салон, който е в покрайнините, който е с по-нисък клас материал се работи. Вътре в салона има по-нисък клас обзавеждане и така. Зависи за ценообразуването. Така че има вътрешно ценообразуване, фирмено и външно. Гледаме конкуренцията, но не конкуренцията, която е, например, с друг клас материали и хора, конкуренцията, която е като нас. В смисъл, търсим някой като нас, гледаме го него, той какви цени предлага и вече сравняваме с неговите цени. А вътрешното ценообразуване фирмено, там трябва да видите постоянен разход, променлив разход. Постоянния плюс променливия ви прави съвкупния разход. Средния съвкупен разход или средния общ разход може да го намерите, като сметнете абсолютно всички услуги, например за месеца, които сте направили. Бройката им смятате. Например, маникюр, подстригване и така. Смятате за месеца колко броя услуги сте направили и разделяте общия разход на броя услуги за месеца, които сте направили, и така ще видите средния общ разход какъв ви е.